Здравейте, уважаеми зрители, и честит 1 март, честита ви баба Марта, бъдете здрави най-вече. Хубав празник и на всички именици, които празнуват днес, Мартин, Мартина, Евдокия също. Наистина си пожелаваме един хубав месец, пожелаваме го и на вас. С този месец, знаете, идва и пролета, така че да ни е весело и щастливо на всички. В началото на предаването искам да благодаря за хубавата детелина, която е тук в студиото. Тя е изработена от жените от защитените жилища в Смядово. И да ви припомня, че именно тяхно творение е красивата пролетна украса в центъра на Смядово, която ви показахме преди дни в новините. Днес темата на предаването е общо туризъм, защото ще ви срещна с председателя на туристическо дружество Мадърски конник Ангел Филипов. Ще си говорим за това, което се случва в туристическото дружество. От Светлана Джанкова, уредник на комплекс Създатели на българската държава, ще научим някои любопитни факти, свързани с туристите, които са преминали през комплекса през миналата година. Продължава и виртуалната ни разходка и с духовните и енергийни центрове на България. Ще си говорим с Ели Зангелми. Така, посрещам първия си гост днес тук в студиото. Ангел Филипов, здравейте, добре дошли! Благодаря, добре заварил и аз. Искам да поздравя всички зрители на телевизия Шумен с настъпващия много хубав празник. Баба Марта, както казват хората, бели и червени, румени за смени, това е народното пожелание. Здраве, радост, щастие по лицата на всички. Честити на вас празник. Ако трябва да добавя и аз нещо, от съвременните суеверия има една такава гадаенка, че какъвто ден си изберем през март месец, ако той е слънчев, ние ще сме щастливи, ще ни върви, ако е леко облачен, нали, ще имаме проблеми. Пожелавам ви слънчева година да ви е. Благодаря и на вас също. Каква беше обаче предходната, ще ни разкажете днес тук на нашите зрители, но искам да започнем разговора от там, защото преди дни имахте отчетно изборно събрание, на което вие бяхте преизбран за председател. Да, да. Да, така е. Събранието беше в четвъртък, в спокойна, нормална обстановка го проведохме, отчетохме дейността през годината, изминалия мандат и преизбрахме ново ръководство на нашето дружество. В дружеството, ако трябва да кажа няколко думи за него, е едно от големите дружества в България. То е през миналата година с 270 отчетени членове. Имаме 7 клуба в него. Управителният съвет от 5 души, частично се промени състава и една част остава, за да има приемственост, включително и аз като председател за следващия 5 годишен мандат. Клубовете също има известни промени. Имаме 5 клуба по пешеходен туризъм, един клуб по ориентиране, спортен клуб по ориентиране и един туристически хор в нашия състав. Това е по отношение на организацията на дружеството. Мога да кажа, че ако някой желая, защото много хора поставят въпроси, как би могло да се членува в дружеството, има интерес към това, но някои хора се притесняват как да направят първата стъпка. Тя никак не е сложна, просто идват в дружеството, което е офиса му е на улица Христо Ботев 15, представят се, нали, и ги насочваме към някои от съществуващите клубове.
Съответно става член на клуба, включват се в неговата организация на проявите и оттам автоматично става член на нашето дружество. Тоест, всеки един първо трябва да стане член на някой от клубовете, който иска да членува в дружеството. Клуба по пешеходен туризъм, който е Шуменска крепост, туристическия клуб Висока поляна, туристическия клуб 20 минути, клуб планинарство, спортен клуб по ориентиране, туристическите ветерани и планинско ехо. Да, точно, това са клубовете, съвсем точно ги казахте. Който желае, според интереса, според хората, които познават, да заповяда. За нас е интересно хора на всякаква възраст да идват при нас, защото е хубаво, компанията е приятна, местата, които се посещават, са много красиви. По-късно, вероятно, ще видите снимки от това къде сме били, какво сме видяли. И всичко е, бих казал, много приятно. Интерес имаме също така и към млади хора, които да поемат щафетата от вече така в някаква степен позастаряващите стари предишни туристи в дружеството, но имаме и млади хора, желаем да бъдат повече. Преди да преминем към снимките, които вие ни предоставихте и които така изобразяват местата, на където сте посетили през миналата година, искам да ви попитам всъщност чисто така организационно, освен да посещавате различни туристически обекти, какви дейности развивате, по какви състезания участвате с клубовете? Така, значи, основния профил на нашата дейност, това е социален туризъм, т.е. туризъм с по-скромни средства, туризъм на принципа на самоорганизацията, а не на туроператорите, където дейността е насочена в комерциална посока, което няма нищо лошо, разбира се. Просто нещата са малко по-различни. В традицията на Българския туристически съюз е именно тази насока. Да се съберат хората, да решат къде искат да отидат, някой от тях да осъществи организацията и съответно да се направи посещение на тези места. Ние се опитваме също така да пропагандираме идеите и това благодарение и на вас е част от нашата дейност. Желаеме повече хора да участват в това, защото считаме, че това е една много полезна дейност за физическото, духовното и изобщо всякакъв вид развитие на човека. Мисля, че е много полезно. Какво друго? Поддържаме, стопанисваме туристически хижи, които да могат да се ползват от нашите туристи в Шуменския регион и от цялата страна, когато посетят региона Шумен. Това са основните неща, които правим и, разбира се, организираме много посещения на туристически обекти в цялата страна, изкачване на планини, организация на прояви в чужбина. Основно това е нашата работа. Предполагам, че приходите в дружеството идват от стопанисване на хижи. Или така? И плащане на членски внос. Точно така. Членски внос, стопанисване на хижи. Поддържаме, стопанисваме няколко собствени обекта в град Шумен, които са източник на приходите. За съжаление, държавата не ни подпомага. Надяваме се, община Шумен ни подпомагаше в предишни периоди, надяваме се през тази година също да имаме някаква помощ от тях, защото през миналата година стана така, че не получихме подкрепа, но искаме да организираме някакви общо градски мероприятия. Ние правим такава проява, примерно от тук започва България, каним туристи от цяла Североизточна България, водим ги на плато, заедно с това каним и шуменци. И мисля, че такива неща са прозвучавали във вашия ефир като покана и по радиото. Тоест, опитваме се по някакъв начин да раздвижим туристическия дух в града и в града посредством и участие на външни туристи. Още в самото начало на разговора казахте 270 души, казахте едно от най-големите туристически дружества в страната, нали така? Това 270 души не е никак малко. Не е малко, точно така. Наистина е голямо дружеството. Бих убедено мога да кажа, че в Търново са по-голям брой членовете и може би едно-две, примерно столични или там
с традиции и с богата туристическа база дружества са с по-голям състав, но ние сме наистина от най-големите дружества. Що се отнася пак до членове и до възраст, възможно ли е в някой от клубовете да членуват и деца? Примерно, сещам се преди години в спортния клуб Ориентиране на Мадърски конник имаше доста така изяви, имаше и деца, които състезания. Не само преди и сега участват деца и ние желаеме повече родители да насочат децата си в спортното туристическо ориентиране, тъй като това е също много полезна дейност. Там те спортуват, бягат, изграждат умения да се ориентират в природата, участват в състезания, т.е. изграждат спортен дух. В Шумен се провеждат две значими прояви на туристически клуб по ориентиране, съвместно с туристическото дружество. Това са купа Първа пролет, която през миналата година участваха около 150 души, и състезанието, което е през пролета, и състезанието на за купа Сивен, което е през есента. Миналата година протече в доста широк мащаб. Съжалявам, че не го анонсираха малко по-рано и по-широко и като общинска проява, защото освен състезанието, там бяха също повече от 150 души от цялата страна, кръг от държавното първенство, но освен това имаше много хубав концерт на Тони Димитрова. И присъстваха доста шуменци, които не са пряко свързани с туризма, за което им благодаря, присъства и кмета на общината. Беше хубаво и дано, дай Боже, да има повече такива неща, защото те събират хора в града, създава се така опция повече туристи да посетят и да оставят и парички, ако щеш в този град. Пак ще ви върда на членовете и всеки дали може да стане. Да, всеки може да стане, но примерно когато ходите по участия или когато ходите из страната по туристически маршрути, всеки сам ли организира? Не всеки сам. Организира се от дружеството и от ръководството обикновено на клубовете или от така наречените водачи. Определени хора, кои ако желаят, ние имаме такива подготвени хора, които са преминали курсове за туристически водачи. Хора от вън, които желаят да станат туристи, също могат да бъдат такива. Но организацията е такава. Събира се клуба, решава. Примерно, ще посетим, да кажем, отиваме на Пирин, от еди кога си до еди кога си. Един от водачите или ръководителя на клуба прави програмата, т.е. този ден сме тук, този ден така. Изгражда се програмата. Съответно хората се съгласяват и които желаят внасят определена сума, която покрива точно разходите за това нещо, т.е. спането по хижите, пътуването, ако евентуално има на место храна, но включително даже ръководителя, водача и той си плаща заедно с всички останали. И по този начин става организацията. Не всеки индивидуално да си прави организацията. Ако разбира се, човек натрупа опит с хорене на планета, защото хоренето, особено в планините, не е съвсем проста работа. Там трябва човек да може да се ориентира, да знае туристическите маршрути, пътеки, нали, да не се загуби, като тръгне с хора. Е необходимо, значи, да имаш тези знания. Хората, които ги имат тези неща като знания, те ръководят походите и те обикновено ги организират. Но натоварването като средство е еднакво за всички. Ще помоля колегите да започнем да показваме снимките, които вие ни предоставихте, пък между време ще поискам да ни въвеждате в някои. Това е Римски мост до село Стеврек. Бяхме на гости на туристическо дружество в Търговище и те ни поканиха на този поход. Края на похода завърши на този мост. Около него има изградена туристическа пътека. Това е известният връх Джангала в Пирин. Направихме едно екскурзионно през есента на миналата година, в началото на септември, и това е известният връх Джангала. Пред него, точно долу в ниското, не се вижда е Попово езеро. А тук сме на самия връх вече на Джангала, хората, които са се качили от цялата група. Доколкото знам... Джангала е над 2700 метра висок, не е лесен за изкачване. В туристическото дружество вие сте покорили май всички върхове в страната, така ли? Аз казвам, сме изкачили. Върховете ни позволяват да ги изкачим, не ги покоряваме. Този термин не го ползвам. Това
Това е нашата горда природа, ние не можем да я покоряваме. Ние можем, ако, разбира се, не разрешат да се изкачим. Това е много интересно място, така наречено центъра на Пирин с Белемето. Беше това, което мина, това е Попово езеро. Дженгала сега в момента се пада вляво, да? Това е изглед към Вихрен от Каменица, връх Каменица. Това е прословутото конче. Прословутото конче запознавач. Да, точно така. В доста тежко време това е на връх Вихрен. Най-високата точка на Пирин, връх Вихрен, 2014 метра. През есента проведохме една проява, която започна от Върбица. Над 100 туристи имахме, ето тук е организацията, от цяла Североизточна България, традиционно мероприятие. Изкачих връх Голям бял град, се казва, над Върбица. Много интересно място, с изглед към цялото пространство около Върбица. А това е традиционен поход, нали, който традиционен, правите? Традиционен, да, това е пред хижа Върбишки проход. Част от групата, не всички, просто които са се събрали в момента. Това е бабското пръскало в Стара планина. От друг поход е това нещо. Около хижа Тъжа се намира. Района на Тъжа, там имаше скоро инцидент. А това е тъй нареченото Кадемлийско пръскало. Също доста високи, едни от високите водопади. Пръскала обикновено се наричат водопадите в Стара планина. Знаете, Райското пръскало, най-високия водопад в България, 122 метра, намира се до хижа Рай. Това е, да, изглед връх Мара Гидик беше изглед към Кадемлията. Това е от самолета връх Мадейра, остров Мадейра. И това също е остров Мадейра. Остров на 1000 км на запад от Атлантическия океан. Също остров Мадейра, на който група 7 души посетихме. Ето това е летището на Мадейра. Там е изписан така. Имат такъв символ, който използват. Това са така наречените пътеки левади. Вода, около която вървиш. Туристически пътеки около канали, които те са правили за поливане. Защото има вода, но тя, за да може да се разпространи на различни места, са организирани. Това е направено и водата е толкова равна. Много странно. А това е макет на кораба на Христофор Колумб, Санта Крус, закотвен на пристанището Фуншал, столицата на остров Мадейра. Отзад се виждат много коли. Имаше страхотно изложение на леки автомобили, мотоциклети и така нататък, точно в него ден, в който бяхме. А вие в кой сезон бяхте там? Това беше през май. Това е най-високата точка на връх на остров Тенерифе от Канарските острови. Казва се връх Тейде. Над 3700 метра височина. А това е най-известният курорт на Гранд Канария острова. Мас Паломас. Пише там на пясъка. Вижда се. И в момента това са пясъчни фигури, които са направени. Пясъчни фигури на плажа, точно така. Най-хубавия плаж на Канарските острови. Ето го пясъка. Черно... златист, черно от тия скали, които са разрушени. Базалтовите вулканови слади. Това е пред общината, пред основната църква, катедрала на Гран Канария, в Лас Палмас де Гран Канария. Продължаваме с следващата снимка. Това е от музея на Стоичков, на Барса, фанелката на Стоичков. Имаше свободен ден, точно в деня, в който бяхме в Барселона и влязохме безплатно. А това е символа на Олимпиадата, който се намира пред Олимпийския стадион в Барселона. Знаете, там е провеждана Олимпиада. Предварително ли правите маршрутите? Да, предварително изграждаме. Това е известната къща на Гауди, на една от централните улици. Има няколко такива, има парк на Гауди. От него е построена църквата Светото семейство. Много интересна. Той е характерен с това, че вижте, всичко е заоблено. Няма остри ръбове по неговите сгради. Това е типично за Гауди. За съжаление е прегазен от трамвай. А това е гроба на Кирил. Точно в подземието на църквата Сан Клементе в Рим. Точно на 24-ти, вижте, букетите са съвсем пресни. Точно на 24 май, след като беше минала делегацията преди обяд, ние влязохме там.
Съвсем съзнателно. Разбира се, направено. Намира се съвсем близо до Колизеума. Това е много известен символ на Рим. Замъка Свети Ангел. А това е аудиенцията следващия ден на 25-ти на папа Франческо. В сряда се провежда от 10 часа аудиенция на Свети Петър и всеки може да присъства. И в момента, нали, аз снимам в най-близката точка, която преминава покрай хората. Нали. Това е много известен момент. Вижте какво пише там. Петко, войвода, Булгаро, Гарибалдино, Булгаро. Отдолу не се вижда съвсем ясно. Бюста на капитан Петко Войвода в комплекса на този техния Гарибалди. На хълма Джаниколо в Рим има огромен комплекс с много бюстове и един от тях, на едно от най-хубавите места с поглед към града, е бюста на капитан Петко Войвода. А отивайки там, разбрахте ли каква е историята? Да, разбира. Да. Естествено, нещата се проучват. Много интересен момент. Това е църквата Светая Светих в Рим, близо до централната катедрала, в която, вижте, по стълбище хората се изкачват на колени. Виждате ли? Видяхте, забелязахте? Да. И си четат молитви. А това е гроба на това е паметника на Иван Вазов, също в Рим. Било е топло, малко сме се поразхвърлили там. Така, а това къде е? Това е Боботов кук, планината Дормидор в Черна гора. 2523 метра. Ето там пише Боботов кук. Най-високия връх на... Това е изкачването на Боботов кук. Или слизането по-точно. Също от върха в посока, това са планината Дормитор, близо до града Жаплек. Също в по-ниската част на планината, разходка групата, част от групата. Има и такива красиви поляни с много цветя. Това е много интересен момент. Ръба на връх Прутъж. Вижте как вертикално стоят скалите. За разлика от всички, да, но са вертикално. Значи срезовете стоят вертикално. Това много, трудно се вижда на други места и е много характерно. Обикновено пластовете са хоризонтални, да. А тези са се завъртяли. Това е от връх Прутъж, изглед към Боботов кук, на който бяхме преди. Отсреща над снега е връх Боботов кук. Долу има много красиво езеро. Това е на самия връх Прутъж. Тук изглежда равен и много благ, но слизането от него е някакъв кошмар. А това е, вижте колко е бистра. Тук е 4 или 5 метра дълбока реката. Това е река Пива, на която е построен язовира. И този язовир в Черна гора е един от най-големите резервуари на прясна вода в Европа. За цяла Европа? За цяла Европа. Много чиста така... Хубав, да. Това е много интересен скален манастир. Извинявайте. Остров намира се до... В Черна гора. Северно от столицата Подгорица. Това е един симпатяга. Местен колорит. Да. Ковач в старата столица на Черна гора. Цетине се казва града. И мисля, че имаме още няколко снимки, да. Това е снимка от планината Ловчан, която пък се намира над града Цетине. Това е река Тара. Тук сядаме в лодките за рафтинг. Ето ни тук с този симпатяга, който беше кормчията. Младия мъж, голям симпатяга. Загубих си очилата, намери ми ги. Голям съдвор, естествено го почерпих. Това мисля, че предната беше Будва, известен курорт, а това е Котор, известни градове. На Котор се намира Которския залив, най-южния фьорд в Европа. Много красиво място. И предпочитано място. Всъщност всичките места, на които сте място били за почивка. Са... Да. Това са морски курорти. Това е със стените на Дубровник. Също за кратко време се наложи да мине през Дубровник. Точно тогава времето не беше добро. Валеше даже. Тук вече е след като се е изваляло. Но се вижда небето. Това е известния мост в град Мостар. Този мост е бил разрушен по време на войната между сърби, хървати и босненци, но е възстановен. А това е известната Башчершия в Сараево. Много симпатичен град. Местото е много хубаво, не отразява точно всичко, което можеш да видиш
Някакъв страхотен колорит има този град. Това е известен, това е Камен град, Андрич град или Каменния град на Костурица. Намира се малко преди да се влезе от Босна в Сърбия, близо до град Вишеград. В Босна е. Андрич град на името на Иво Андрич, известният югославски писател, който всъщност е босенец. Това е вътре в самия град. Каменград, той е по-нов от Дървения град, известният Дървен град. Това е стария мост на Вишеград. Всъщност Каменния град е вляво, това, което се вижда вляво частично. А това е самия Костурица, който беше пред Дървения град сниман. Успели сте и него да... Хванахме го, да, той живее там. Пред Дървения град, който е в Сърбия, вече близо до град Мокра гора. Много хубави моменти, много хубави спомени, разказвате така с страхотни впечатления. Всъщност, да кажем за зрителите, че тези снимки са една малка част, но всъщност това всичкото сте го видели през миналата година. Това беше през миналата година. В предишни години също имаме страхотни. Няколко думи, ако искате да кажа, къде общо дето сме ходили. Така, 2010 година бяхме в Македония, изкачвахме връх Голям кораб, най-високия връх на Македония и връх Пелистър, един от най-известните върхове, над град Битоля в Македония. 2011 година хориха на Шар планина. 2012 хорихме, качихме най-високия връх на Румъния, това е Молдовяно, на Карпатите. И разбира се, това не е само качване на върха, то е разходка в най-хубавите градове. Брашов, Сибил, Замък Абран, още тия така известни места. След това 13-та година, мисля, че хорихме в Италия, вече започна... Не, 13-та хорихме в Словения, изкачихме най-високия връх на Юлийските Алпи, връх Триглав се казва, също много известна туристическа дестинация и покрай него доста неща. Също хванахме, следващата хорихме в Италия, изкачихме там малко относително, защото ползвахме доста и лифтове, понеже нямаше време, иначе бихме го направили, но се качихме на най-известните места около Кортина Дампецо. Знаете, Кортина Дампецо е столица на зимна олимпиада и общо ето център на най-хубавите места в така наречените Доломити. Това са италианските Алпи, с много курорти, много лифтове, много красиви места. Най-високия връх е планината Мармолада, се казва, интересно име, а върхът е Пунта Пеня, над 3400 метра е висок този връх, но ние го качихме с лифта. А транспорта как го решавате всъщност до другата държава? Ние си го организираме, да, договаряме се с определена транспортна фирма за цени, нощувки и т.н. нататък и ние си го организираме всичко, включително нощувки и така нататък. Тоест, за нашите хора всичко, което, нали, трябва да се направи, за да стигнат до там и да се платят съответните разходи, ние го организираме, те си го плащат, но не приемливи цени. А колко, примерно, едно такова пътешествие, да го кажем, колко време трае? Ами, примерно, миналата година това, което ви показахме от Черна гора, беше 9 дни. Значи, от петък вечерта, фактически събота неделя, до следващата събота неделя, това са 9 дни. Една седмица плюс 2 дни. И... за разходи, за пари да не говорим, но от порядъка на 400 лева беше това. Нали? И сега как няма да говорим, като казахте, бе, това съвсем е... Да, скромно е, но да не се... Приемлива сума за, на фона на това, което, да речем, за едни такива дни предлага един туроператор. Е, нали, за това говорим. Ние не се конкурираме с тях. Те провеждат много по-широка, обстойна дейност. Но нашето е нещо като бутиково. Тоест ние решаваме, искаме тук, а не да изпълняваме някаква програма. Ние си правим програмата, търсим нещата, които са най-интересни за нас и съответно ги посещаваме. Добре, почти сме на финал на този разговор. Какво ви предстои в най-скоро време? Какво подготвяте вие и къде? Ами най-близката проява е сега 3 март. Ние имаме традиция, всяка година се организира посещение на тържеството и покрай това, там според това колко почивни дни има, някакъв поход в района. Тази година
Тръгваме на 3 март рано сутринта, за да можем да стигнем на време за тържествата. Ще поднесем венец, ще от името не само на дружеството, но и на цялата шуменска общественост. Ще участваме като зрители, разбира се, в тържествата. След това дано времето да е хубаво, се надяваме, но също е традиция да се направи поход от Шипка до хижа, до местността Озана. Една част може с автобуса, нали, да отида до Озана. Ще бъдем настанени в местността Озана. Там имаме един цял ден, в който ще проведем поход в района. Имаме няколко също набелязани места. Ходили сме до хижа Мазелат, изкачваме връх. Хижа Мазелат е най-далечното място. Ходили сме на така наречената Осикова поляна. Младите вече не знаят, но имаше един най-млад партизанин преди време, Митко Палузов от Габрово. Там се намира лобното място. Има паметник на това място. Ходили сме също, изкачваме връх Изпулин, който не е от най-високите върхови, но в региона е най-високия. Така. И на третия ден навръщане Етара, Дряново, тези места за хора, които не са ходили, да ги видят. Това е най-близкото, но ние през тази година планираме примерно международна проява в Австрия, в Австрийските Алпи. Около седмица, пак в този период 9 дни. Имаме за една по-бодикова група една по-интересна дестинация, но нека да стане, защото старите хора казват, при да си изскочил, не дей да казваш хоп, нали? Плановете са едно, реализацията е друго. Като стане, нека тогава да говорим какво е било. Всички клубове си имат планове, набелязали са си България, Пирин, Рила, Родопите, Стража, всички планини. Стара планина, естествено. Международни прояви в Румъния, в Гърция. Изобщо дейността си върви. Това е. Сега, не знам дали ще ме попитате, но искам все пак да кажа кои са нашите хижи още веднъж и да кажа, че те са отворили врати за шуменските туристи. Това са хижа Мадарски конник. Тя в момента е с нови наематели. Там вече се приготвя храна, може да си. Знам, че почти всяка седмица са така блокирани местата, петък и събота, за ученически групи. Много посещаване, и за туристи. Има положително развитие, там и парно се направи. Също е добра хижа Върбишки проход. Имаше една снимка, голяма, солидна, хубава сграда с 60 места. Мадарски конник също 60. Прекрасно място за почивка. Региона също е интересен. Друга хижа е хижа Тича, която е близо до, на самия път, близо до стената на язовир Тича. Тя е с 35 места. Същото место, ако някой се интересува, ще можем да направим връзка. И хижа Букаците, която е в местността Осмарски колони. Хубаво място за почивка на групи, на семейства. Някои се качват с високопроходими машини от Троица, други вървят пеша, както ние направихме тази неделя. И аз ходих там, след като се освободих вече от всички ангажименти по събрания и тъй нататък, най-накрая реших аз да си отпусна душата и времето беше много хубаво. Тръгнахме от орбита през Соломара, платото, до хижа Букаците и след това обратно. Имаше много хубаво впечатление ми направи. Поляната е окосена, светло, слънчево, тичаха деца, имаше семейства, които някои бяха дошли с кули, но доста голяма група хора. Беше много приятно според мен и искам да поканя шуменци и там да заповядат. А само шуменци ли имат интерес към тези хижи или от страната идват туристи? Идват и от страната, от региона Разград, Русенски регион, варненци много обичат да идват същото. Ние шуменци сме облагодетелствани. Имаме една-две малки планини. Това е Шуменското плато, което не е високо, 550 метра, но малко. Приключваме ли вече, да не ви притеснява времето? Да. След това Мадарското плато също е интересно. Също достатъчно голямо пространство с места за разходка. Така че варненци много ни харесват, идват често
И Добрич също идват, Търново периодично. Да, уважаваме се тук в региона, ние ги посещаваме, те ни посещават. Така става. Вие ще посетите това студио, предполагам, още поне веднъж, защото ми е любопитно да ни разкажете за туристическите маршрути и въобще за подготовката на един турист, как може да премине през тези туристически маршрути безпроблемно. С удоволствие ще го направим. Няма никакво затруднение. Благодаря ви за този разговор. Уважаеми зрители, още за туризма, но от Светлана Джанкова, с уредника на комплекс Създатели на българската държава, разговаря Нетка Тунева. Вижте. Туристи от Камбоджа, Австралия и Нова Зеландия са сред посетителите на комплекса Създатели на българската държава. А първенството по чуждестранни гости за последните 20 години държат израелците. Предлаганите брошури с информация за монумента са на 22 езика, сред които китайски, японски, гръцки, унгарски, сръбски, полски и други. Екскурзоводите водят беседи на 5 езика – български, английски, френски, руски и чешки. За миналата година малко над 22 300 туристи са посетили комплекса, като голяма част от тях са семейства с деца. Хубавото през миналия сезон беше огромното посещение на семейни двойки с деца и увеличението на нашите туристи спрямо предходната 2015 година с повече от 5000 туриста. Интереса към подобен тип посещения на исторически обекти, даже и към ново строителство, е нормален, защото голяма част от тези обекти са включени в движението за 100-те национални обекта и децата с удоволствие събират и марки, и печати, като желанието на родителите е те да получат и информация, което е радостно, защото има и туристи, които посещават нашия паметник само за разходка, не търсят екскурзоводско обслужване и имат по-други представи за посещението. Нека да кажем какви екскурзоводски услуги се предлагат тук. За съжаление, екипът от екскурзоводи, който работи сега, е много малък. Но за това пък ние сме се постарали на езиците, на които не говорим, да има информация. Така на такива редки езици, като китайски, японски, македонски, сръбски, унгарски, които се говорят, чешки, полски, които се говорят обикновено само от определена общност или от сравнително по-малко хора. Имаме текстове. Имаме текстове с информация на паметника на 22 езика. А нашият колектив е с екскурзоводи, които говорят английски, френски, руски и чешки. А може ли да обобщим кои туристи от чуждестранните формират така най-големия поток? Всъщност през последните 20 години основна движеща сила на туристопотока в паметника са нашите гости от Израел, като най-голям брой туристи, обикновено около 1000 човека сега, а през предходните години сме стигали до 5000 гости от Израел. Са основните туристи. След тях се нареждат гостите от Турция, Русия и след това гостите от другите европейски и азиатски държави, като имаме екзотични посещения на туристи от Камбоджа, от Австралия, от Нова Зеландия, които са случайно в България или по някакъв бизнес и посещават монумента. Какво най-често споделят като впечатления туристите, които за първи път посещават комплекс Създатели на българската държава? Мненията на туристите са различни. Има такива, които са впечатлени от мащабите, има такива, които оценяват всеки един елемент от невероятната архитектура, от сложната конструктивна мисъл при изграждането на тези 8 бетонни тела. Има такива, които го отричат, смятат, че това е елемент от сталинския период. Така че мненията са различни, но като цяло повечето наши посетители харесват монумента и най-вече това, че той пресъздава един доста продължителен исторически период. Не е точно конкретно събитие, а цели няколко века. Това, че монумента е на Шуменското плато, дава възможности за различни рекреационни дейности.
Да, около нас има площадки за излитане на пара и парапланеристи, делтапланеристи. Имаме екопатека за деца, която дава информация за животните. Имаме възможност да се правят пикници, разположено е в сравнително така кръгово около паметника. Има доста заслони и специално изградени места за отдих. Като обект за фитнес, за спорт, стъпалата са много привлекателни. Но това, разбира се, си има и добри и лоши страни. Многото посетители водят до голямо замърсяване, трудно поддържане. Воденето на кучета, особено когато върви беседа в паметника, създава лошо впечатление у посетителите. Има си доста хубави неща, които са свързани с нашето ежедневие, но и негативни реакции от това, което посетителите правят. И нека само да кажем по отношение на това, брачните двойки проявяват ли интерес към церемониите, които предлага информационният център, който е към комплекс Създатели на българската държава? Да. Нашите младоженци избират този обект по няколко причини. Първо, особено през летните месеци, това е едно прохладно и приятно място за гостите и за самите младоженци. Нашата зала е с по-големи размери от тази, която е в града. Могат да се събират много повече гости. Ритуалът ни е достатъчно дълъг, почти 30 минути продължава. И най-вече атмосферата, която се създава, има и много желаещи, които искат паметника да бъде мястото за тяхната сватба, за тяхното вричане в вярност, но за съжаление това място е доста ветровито и не можем винаги да откликнем на желанията на нашите младоженци. Като през последните години тенденцията от рязко намаляване на сключваните бракове в нашия град почна да се увеличава и ако имаше така три последователни години, когато броят на нашите бракове тук беше от порядъка на около 60 брачни двойки, сега нещата преминават към периода от 2004 година. Минават 80 и се надявам да стигнем бройката от 2004 година, 126 брачни двойки. Както разбрахме от Светлана Джанкова, увеличава се интереса към комплекса Създатели на българската държава, екзотични туристи от, както тя ги нарече, от Камбоджа, от Нова Зеландия, от Австралия. Ние обаче оставаме на местно ниво, тук с Ели Зангелми. Приятно ми е да посрещна холистичния терапевт и психолог-консултант, нашия гид из света на духовното, мистичното и енергийното по нашите земи. Здравей! Здравей, Светле! Честита баба Марта! Пожелавам много здраве на целия екип, да сте все така успешни, да сте активни по начина, по който го правите и желая много здраве и на вашите семейства. Благодаря, Ели. Честит баба Марта и на тебе. И на теб ти пожелавам много успехи и да си чест гост с виртуалните разходки, а и не само тук в студиото. Да, благодаря. Аз много искам да се похваля с моята марченичка, направена от моята внучка, която е на 6 години, Елеонора. Миналата седмица Академия на мистериите Мадера направи работилничка за изготвяне на мартенички и си приготвихме мартенички и детето направи за маминка си много хубава мартеничка и специално съм с мартеничката нейната накичана днес. Да е жива и здрава и все така да твори. Аз благодаря и за твоя подарък, но понеже вече имам закичена, ще си ги сменям. Добре, благодаря. Сега да преминем към второто предаване, посветено на Преслав. Обещахме се още предния път да говорим за духовността, за писмеността, всичко това, което така е интересно около Златния век. Да, това беше идеята, да продължим и да направим второ предаване за Преслав, с което ще бъде свързано с нашата култура, с Златният век на България, който е
просъществувал между 9 и 10 век, но той действително е бил златен век във всяко едно отношение, защото това, което се е създало в този период, има изключително огромно значение за българския народ. Това са корените, които ние трябва да си спомняме за тях, традициите, които трябва да поддържаме, и използвайки, нали, баба Марта, да напомня на всички, нека да не се забравяме корена, да не се забравяме историята и да си спомняме традицията и да се свързваме повече с тях, защото там е истината. Народ без традиции не съществува. Още повече, че сме и в навечерието на един от така важните за нашата история празници, 3 март, така че именно и сега е момента отново да припомним някои важни за нашата за нашето съществуване факт. Аз предварително искам да се извиня на вашите зрители, че имаме много малко време и поради тази причина, понеже има много интересни неща, които искам да съобщя, поради тази причина аз ще чета, за да мога да спестявам време, защото като почна да говоря, аз се отвличам и започвам да говоря много в други допълнителни неща и времето никога не стига. Та, Велики Преслав, както всички ние знаеме, е навеки свързан с разцвета на средновековната българска култура и нейният златен век. Златен е наречен периодът, през който това е културният разцвет на българската държава при управлението на Симеон. Всички знаем това. Симеон Велики е наречен, тъй като той е извършил велики дела, велики подвизи в книжнината, в архитектурата, в културата. И тогава точно България процъфтява. Създадената в Преславската книжовна школа, всичко, което е създадено в Преслав или създадената тук в Преслав, Преславска книжовна школа, повлиява на цялостното културно развитие на Източна Европа. България по това време става фактор. Всички се съобразяват с нея, съобразяват се, дори и Византия се съобразява с България, защото тя е фактор. И както пише в една анонимна похвала за цар Симеон от 10 век, пише следното. Симеон, като нов Птоломей, събрал всички божествени книги, с които палатите свои изпълнил. В този същият период е създаден на шестоднева на екзарх Йосиф, този, който го показахме миналия път и сега и една снимка, същата снимка е има. Да, той е сложено, извадка от него е сложена там на старините, да се чете. Ето, виждаме вече. Да. С суперлативи пише за това какво се е случвало в тези години. Също така в този период е написан трактата за буквите на Чорноризът Храбър, беседата против богомилите на Презвитер Козма, похвалните жития и анонимната летопис. Редят се и се превеждат много мисли, много философски трактати, работи се, твори се в астрономията, в историята, литературата и пише си и нашият език с кирилски букви, точно в това време. За съжаление обаче, крепостта е превзета от киевският княз Светослав в 969 година, а в 971 година византийският император Йоар Цимиски налага своята власт над Преслав. И какво всъщност се получава? Светослав взема, отнася всичко, което е в библиотеката и тази златна култура, която е в писмен вид, той отнася в Киев. И на следващата снимка, ето тук вече можем и да видим, а това е снимката от съвсем отблизко, това е така нареченият сборник, Светославов сборник от 1073 година. Фактически, това е копия, това не е оригинал, оригинала не е в Русия. Истината обаче е, че когато той открадва всичко това, защото той го краде, открадва и този сборник. Това става в 969 година. Едва в 1073 година този сборник се появява, като отпред на сборника е написано неговото име, Светославов сборник. А там са били имената на цар на Симеон Велики. Просто те са заличени и са записани имената на Светослав. Така че това е една кражба. И това си е сборника на Симеон. А ние по-късно учим в учебниците, че сме дали църковната литература на Киевска Русия. И то де-факто е така. Те са си я взимали. Те са си я взимали. Откраднали.
Добре, разбира се, заслугата на цар Симеон за възхода и предсъвтяването на княжната е огромна. Всички ние го знаем и това безспорно велик е бил. Историята обаче за писмеността и за буквите на българите има много по-древна история. Счита се, че първите писмени системи са се появили през началото на бронзовата епоха. Но преходът от пиктографското към символно-графичното писмо се появява от преди бронзовата епоха, т.е. преди 4000 години преди Христос. Счита се, че шумерското клинописно писмо и египетските иероглифи са създадени именно след 4000-та година преди Христос, като първият разбираем текст, съставен с шумерската клинописна азбука, датира от 2600-та година преди Христос. Откритите в България археологични находки с линеарно писмо датират от 5000-та година преди Христос. Виждаме, че е малко по-рано. Показват, че прототипът на първата писменост от линеарни символи може да бъде потърсен именно сред древното гето-пелазгийско, етруско-пелазгийско и сарди-пелазгийско население на Балканският полуостров, чиято широка диаспора в последствие съдействала за разпространението на тези знаци в Древен Египет, в Близкия и Далечен Изток, в Скандинавия. С тази писменост са се разпространявали културни традиции, образци и ценности, специални знания и религиозни учения, и то само чрез просветени хора, които са могли да четат или тълкуват знаците. Не всеки е можел да го прави това. Трябва да имаш култура. Първото консуантно писмо се появява с появата на етруските, които произлизат от Пелазгите, 2000-та година преди Христос. Етруските обитават първоначално в районите на Черноморието и на Балканският полуостров. Според Херодот, те са дошли от Мала Азия, а в античността Мала Азия, това е обхващало района на Южното Черноморие. Това е било Мала Азия за античността. Едно е сигурно, че етруските са продължители и носители на културата, която се е създала и развила в района на Черноморското крайбрежие. Етруската култура е продължение на пелазгийската. А ние вече говорихме за тази древна култура, златната култура, варненския неолит, и това вече го споменахме. И фактически ние тук говорим за петото хилядолетие преди Христос. Предполагам, че след това готите са наследници на абсолютно. Точно. Етруските. Етруските, гетите, сердите и други автохтонни племена на Черноморският регион и от Балканите. Това са автохтонните племена тук, по Черноморието и на Балканите. А техните предци са пелазгите. И по-нататък. Какво се казва? Трябва да се разбере, че изучаването на пелазгийското културно наследство е условие за изясняване на същността на древната българска култура и на българската духовност. Необходимо да се осъзнае, че ние българите сме преки наследници на продължителите на пелазгийската културна традиция – древните българо-етруски, българо-гети и българо-сарди. Не знам дали вашите зрители са запознати с една специална книга, Златната книга, която се намира в Историческият музей в София. Тя е създадена в 9 век преди Христос. Между 9 и 8 век преди Христос е създадена тази книга. Това са няколко листа златни, направено от 24 каратово злато и са изписани и са обрисувани на рисунки на кон, коник, сирена, лира и войници. Тези златни листи са съединени с златни пръстени. И това е най-старата книга, най-древната книга с най-древната писменост, която тук е намерена по нашите земи. Тя е от времето на... Тоест, предадена е от 87 годишен българин. Той я дава дарение на музея в София. Но, за съжаление, до този момент все още не е изучена, въпреки че тя може да бъде ключ към произхода на най-древната писменост не само при нас, но и в цяла Европа. Тъй като в тази книга се
Изповядва се и култа към Орфей, един от продължителите на древната култура на Слънцето към живота. Изобщо това са много древни неща, които са свързани и с нашата култура. Тракият се бил той, Орфей, и ние сме наследница на Орфей. Няма смисъл гърците да си приписват тези неща, защото не са верни. Много от днешните азбуки, като копската и гръцката азбука, демоническото писмо, латинската писменост и други са наследници на етруско-пелазгийска писмена система, чието преки етнически носители са древните българи, и то много преди финикийската писменост. Българо-пелазгите, а по-късно българо-етруските, българо-гетите и българо-сердите са имали писменост преди всички народи. Трябва да се знае, че древните античните българи, които са най-старото население на Балканският полуостров, са носители не само на най-древният език в Европа, но и са създали първата писмена система не само в Европа, но и в света, както изглежда. Между другото, има много надписи, които са много стари, много древни надписи, дори които говорят за тази древна култура. Един такъв надпис, кьолменският надпис, се намира в село Кьолмен, това е община Върбица, област Шумен. Това е интересно да бъде, да се проучи, да се види къде се намира този надпис. Ние преди малко показахме на зрителите една снимка, не знам ти дали обърна внимание, но ето тази, а всъщност това са руни, символи намерени покамъни из плиска. Също точно. Много древни, които са по нашите земи. Значи това са линиарите, това е плиска. Отгоре руните, които са намерени в плиска. Отдолу е линиар А, а след това е линиар Б. Говори се, нали, ако почнете да четете историята, че линиар А е древногръцки на писменост, която е намерена в Крит. Нищо подобно. Гърците, правени изследвания, които показват, че ДНК изследвания, които показват, че тяхната ДНК е много сходна с ДНК на етиопците. Истинските гърци са били с тъмна кожа, с тъмна коса, и те започват да прииждат, когато средиземноморските народи, тези крайбрежници, започват да водят разни набези на нападения. Те започват да бягат оттам, от северните брегове на Африка, и да се преместват към островите, към гръцките острови, и след това във вътрешността на континента. Те се смесват, приемат и културата. Те не могат да... Тяхната азбука не е... Това не е тяхна азбука, защото те вземат писмеността на финикийците. Не може изведнъж да си забравят азбуката, която е толкова древна тяхна от преди повече от 10 000 години, и изведнъж да я забравят и да приемат азбуката на финикийците. Това показва, че... Само на финала, Елина. На финала, че, съжалявам, да. Това, което много има, исках... Да, какво да говорим по тази тема, но времето ни наистина днес малко е... Лошото е, че днеска времето е много малко. Аз не бях подготвен, че имам толкова много малко време. Само искам да кажа, че двамата братя Кирил и Методий, по-скоро Константин, когато тръгва с мисия и в Киев, и при хазарите, той се докосва до писмеността Роска или Рошка, а това е древната писменост на българите. И той използва именно тази древна писменост, която след това, като включва, отделя гласните и съгласните, използвайки тази древна писменост Роска и Рошка, той създава кирилицата. Кирилицата, която след това се разпространява в една трета от населението по земята, говори и пише на кирилица. Съжалявам, че днеска времето не е толкова малко. Но пък може в някой друг момент отново да продължим темата с писмеността. Аз ти предлагам да направим това. Имаме си и поводи, по които да го направим. Може би някой друг път. И по повод за готите, наистина Вулфила, той е роден около Силистра, и той превежда от гръцки, на старогръцки, на готски език. Готският език е наследник на древнобългарският език. Много са връзките, много, но всъщност напоследък все повече излизат данни. Колко всъщност древен народ са българите.
а не да. Това, което се... Много неща има да се излизат, много неща могат да се прочитат в интернет и не само книги излизат непрестанно на пазара. Излиза истината, която толкова дълги години е била крита по един или друг повод. Ние си говорихме вече за това. Хората могат да четат и могат да достигнат до тази истина. Въпросът е как това трябва да стане достояние на света. Защото една лъжа, когато се повтаря много пъти, тя става истина. Хората започват да вярват. Сега ние трябва да почнем да повтаряме много пъти нашата истина. Добре, благодаря ти, Ели. Ще се видим отново другата седмица. Къде ще ни заведеш? Другата седмица ще ви заведа в един манастир, който е открит 90-те години, 84-та, мисля, че. Това е село Равна. Това е много древен манастир. Там е ходил на посещение и един много известен италянец, за който ще си говорим следващият път. Това е така наречената каменна библиотека, където по камъните има надписи на 4 писмености. Добре. Така се разделяме, уважаеми зрители. Утре ще ви покажем как децата на Шумен ще отбележат 3 март. Ще ви срещнем и с Павлинка Сидорова, която съхранява и предава умението за везене на шевици. Довиждане и хубав следобед!